Здравейте, хора! Днеска ще играем Майнкрафт. Това беше. Да ви... Не. Аз съм тир 409. Идеално. Изчакайте, моля, съжалявам. Ще направя нов. Изчакайте за малко. Добре. Значи тук ме спална за джунглата. И както виждате, първо какво трябва? Лища. Сигурно съм. Не можах да намеря този мап с селото гадост, нали? Нещо. Ох. Момент. Да. Отваря. Ще откриваме как се викаха Дини. О, забравих бе, хора. Сега открием. Не. Абе. Изчакайте. И да ви кажа това, когато правих клип, първият ми клип, нали, в селото, сега нали го направих. И този клип е следващия. Аз казах утре, ама много ми дойде мерака да направя клип и сега правя. Даже тук малко. Така. Джунгла, тази джунгла. Аре бе.
Добре, вече е късно. Аз си казвам тиер 409. Се го забравям и това ми е много голяма грешка. И другия път вече няма да забравям за това да си казвам името. За сега малко ще не къща, защото в телефона няма много памет. Другия епизод ще направя, нали, по-голяма къща, обещавам ви. Сам да... тук ще не къща. На тъп местенце. Нищо клетка е смърит. Ето каре. Два стака. Знаете ли, другия епизод ще направя по-голяма къща. Обещавам ви. Просто, нали сега, нямам достатъчно. Да пък. Оп, извините. Така. Арта. Доколкото ще направя къща и свършва епизода. Така. Само ще направя къща и свършвам клипът. Малък е, но нямам памет. Няма да пипам нищо в този сервер. Наистина няма да пипам нищо. Все има... Оп, извинявам се. Много се извинявам. На този телефон пише Голде, защото играя на друг телефона. Моя телефон става, нали, за клипове и играя на такива си телефона. Тук да мога. Yes, motherfucker. Знаете ли, другия епизод, къщата я направя по-голяма. За сега така, защото, нали, няма памет, няма много памет. И ще направя малка къщата. Пак се повтарям като папагал. Извинете. Ще отдават така, на другия епизод. Още малко дърво.
сега този епизод сам се направя къща. Скучен е този епизод. Нищо. Мога утре ще следващия епизод. И тук малко. Другия епизод ще е много по-готин. Обещавам ви. Аре, и свързваме епизода, така да знаете. И следващия епизод ще направя много различни неща и сте по-готин. И абонирайте се и